Дори да не сте запознати с различните вина и да не правите разлика между едно и друго червено вино, не се притеснявайте. Във всеки хубав ресторант има човек наречен сумелиер. Неговата работа е да ви ориентира и да ви помага при избора на подходящото за вашата трапеза вино. След като ви отворят виното, трябва да ви поднесат тапата му. Домакинът я помирисва. Това е най-добрият начин да се разбере дали виното е вкиснато или не. След това, в подходяща чаша, която е от ясната страна на клиента, сервитьорът сипва няколко милилитра от виното на домакина. Чашата трябва да се разклати, за да се даде възможност на виното да подиша и да даде най-хубавото от своя аромат. Глътка да се задържа в устата. Добре е да погали нецето и да се задържи преди да се преглътне. Вкусът, който остава, е най-важното в едно вино. След като одобрено виното, се сипва първо на домакина, а след това в кръг по посока на часовниковата стрелка на всички останали на масата.